Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим с Тухама Алджунди, една сирийска журналистка за земетресението в родината й. Ще разберете още и за шансовете за нормализиране на отношенията между Прищина и Белград. Ново земетресение със сила 5,5 по скалата на Рихтер се сърлюля днес Румъния. Трусът е станал в 15 часа и 15 минути, беше усетен и в България. Още информация очаквайте в предаването България в 60 минути и в новините. Сега вижте и другите водещи теми от деня, подбрани от Теодора Гатева. Украина трябва да получи оръжията, от които се нуждае, за да спечели тази война. Това каза генералният секретар на ООН Йенс Столтенберг преди срещата на военните министри на Алианса в Брюксел. Ние трябва да сме сигурни, че Украина получава оръжията, от които се нуждае, за да може да отвоюва територията си, да освободи земите си и да спечели тази война и да пребъде като суверена, независима нация. Според Кремъл, НАТО се включва все по-активно в конфликта в Украина. Във военно-въздушната база Рамщайн, Германия, министрите на отбраната на няколко европейски държави, сред които Полша, Великобритания и Германия, обсъждат нова военна помощ за Киев. Ситуацията на фронта остава тежка. Битката за Бахмут продължава. Американски военни откриха сензорите на сваления предполагаем китайски разузнавателен балон, който беше засечен да лети над Съединените щати. От Пентагона публикуват снимки на откритите сензори в Атлантическия океан. ФБР изследва останките от балона, който според Вашингтон е използван за шпионаж на секретни военни обекти. Пекин категорично отрича. Намерена е антената на балона дълга около 10 метра. Общо 4 балона са свалени от 4 февруари до сега и до момента Съединените щати не дават информация какви са точно обектите и чия собственост са. Министърът на отбраната Лойд Остин успокои, че обектите не представляват риск за хората. Най-малко 3 души бяха убити, а петима ранени при стрелба в университет в щата Мичиган. Нападателят е намерен мъртъв, по информация на полицията, вероятно се е самоубил. Няколко часа след инцидента служителите на реда обявиха, че за кампуса на висшето учебно заведение вече няма заплаха. Учебните занятия са отменени за следващите 2 дни. Мотивите за поредната стрелба в Съединените щати се изясняват. Спасителните операции в Турция и Сирия вече са към финала си, но по чудо спасени животи все още има. Вижте повече. 18-годишният Мохамед е оцелял под руините 198 часа. Изнасят го с кислородна маска, вижда се как мърда с пръсти. Почти без съзнание е качен в линейка. Той е третият спасен тази сутрин. По-рано сутринта двама братя на 17 и на 21 години бяха извадени под бетонните блокове от жилищен блок в Кахраман Мараш. 13-годишно момче беше извадено живо от руините в южната провинция Хатай. В Кахраман Мараш спасителни екипи се опитват да достигнат баба, майка и дъщеря, които са затрупани живи. На други места обаче надеждата е угаснала. Полският екип спасители вече обяви, че утре напуска опустошените райони. В разрушения град Алепо в Сирия на посещение пристигна заместник генералният секретар на ООН, отговарящ за хуманитарните въпроси, Мартин Грифиц. Травмата на хората, с които разговаряхме, е толкова видима и светът трябва да излекува тази травма. По думите на Грифиц, спасителната фаза приключва и фокусът се измества към даването на подслон, храна и образование за децата. Най-много имаме нужда от дрехи, храна и отопление. Аз и още 3 семейства живеем в тази палатка. Президентът на Сирия Башар Асад е разрешил да бъдат отворени още 2 гранични пункта за хуманитарните конвои на ООН за период от 3 месеца. Стана ясно след закрито заседание на Съвета за сигурност. Ще направим всичко необходимо, за да гарантираме доставката на помощи за хората в Северо-Западна Сирия, един от бедстващите райони, обявени от нашето правителство. Ръководителят на неправителствената организация Бели каски, която помага в контролираната от опозицията Северна Сирия, осъди решението на ООН да позволи на Башар Асад да контролира хуманитарните доставки, защото така му се дава безплатен политически дивиденд. Сателитни снимки показват размера на опустошението в Турция и Сирия. В провинция Хатай се сравняват снимки с дрон преди и след труса. Запечатан е и огромният разлом в земната кора, който минава през села, гори с маслинови дървета. Първи от десетилетия насам самолет на Саудитска Арабия кацна в сирийския Алепо, натоварен с 35 тона храни. Още за бедствието и помощта ще говорим сега.
Здравейте! Здравейте! Вие сте журналист и писател, живеете в България, но сте родом от Сирия. Как се информирате? Какво се случва във вашата държава след земетресението? Откъде научавате новините? Първо, позволете ми да кажа подоклон пред всички жертви от земетресението в Сирия и в Турция. Поклон пред паметта на всички загинали от самолети на сирийски самолети и руски самолети в Сирия и в Украина. Поклон пред паметта на всички загинали в затворите на Асад режим. И в морето, когато търсиха нов живот. Също така искам да изразя моята солидарност с всички, всеки, който протестира за човешките права и срещу диктатурата. Относно вашия въпрос, откъде научавам какво става в Сирия, от всякакви възможни източници, от социалните мрежи, от моите близки, от медиите. Аз всеки ден поне 2 часа чета новини. Всеки ден, всеки ден. Имате ли ваши близки, които са пряко засегнати от в районите на земетресението? Имате ли впечатления от първа ръка? Слава Богу, няма жертви от моето семейство, от моите близки. Но аз считам, че всички жертви са моите близки. Аз наистина, те са в моята памет, в моето сърце. Много от моите приятели сирийци на Фейсбук са загинали един или повече от техните роднини. Повече са деца, повече са възрастни. Болката е голяма, наистина. Наистина, примете съчувствие, разбира се, и от наша страна. Чувстват ли се в известен смисъл изоставени сирийците поради факта, че усилията на международната общност не могат да бъдат така ефективни, както са в Турция, по обективни причини. Заради режима в Сирия, заради затворените граници. Сега видяхме, че ще бъдат отворени още 2 пункта. Да, но да. Това не е достатъчно. Аз така мисля, че сирийците чувстват изоставени още от самото начало, от 11 години, когато Асад режим отвори огъна срещу гърдите на тези мирни протестиращи хора по улица, води такава жестока война срещу тях и международна общност не можа да направи нищо, не можа да го спира. Сега хуманитарна катастрофа, сегашна, е един детайл. Един само част от тази голяма трагедия, която я споделят всички сирийци от 11 години насам. Така мога. А знаете ли, все пак тези помощи, които стигат до Сирия, дали успяват да достигнат до хората? Защото се появиха се информация, включително, че се продават някои от тях или че достигат до подбрани и близки до властта и верни на властта райони да, и групи. Да. Положението в районите, които под сирийска опозиция е различно съвсем от който под Асад режим. Сега, положението в районите
Асад режим, стигна много хуманитарни помощ. Казват се, 62 самолета са стигнали. Хизбулла изпрати 23 контейнера. Органите на ОНЕ. Обаче да, самите хора, самите нуждаещи хора казват, че нищо не им стигна, че сирийски режим, сирийските органи, нали, взимат тези помощи, ги продават не знам къде. Нали, нуждаете хора, нямат нещо. Ужасно, наистина. И има един човек, дето активист, обаче с режима, нали, показа се по телевизия, каза, че крадат тези хуманитарни, че никой не вярва държавата. На другия ден са му арестували. После той се появи пред Фейсбук или ТикТок. Той има страница и каза съвсем различни неща. Какво е видял, нали, за това кратко време, дето бил в запор, никой не знае. Ако няма някакви неправителствени организации, граждански контрол или аз не знам, как може да бъде предотвратено да се даде отпор на това или международните институции да помогнат по някакъв начин по-ефективно? Всички неправителствени организации, доброволците, те са рожба на гражданско общество, рожба на дето живее в една демократична държава. А при Сирия не е така. В Сирия всички работят под очите и под контрола на държавна сигурност, а не така на държава. Те не могат нищо да направят и те трябва да дават голям дял от това, което го получават за тези органи. Фактически много, много малка помощ пристига до нуждаещи. Корупцията в Сирия позната не е тайна. И преди революцията, и след това, даже сега стана по-голяма. Разбирам. Нека накрая ви попитам. Аз съм сигурна, има българи, които много помагат на Турция. И също толкова много бих искали да помогнат и в Сирия. Има ли ефективен начин, сметка, да знам, дарения? Има ли начин да се помогна? Сега, белите каски имат една страница, ако някой може да дари нещо. Това, което го знам. Има няколко, нали, хора, които, нали, организации специално, нали, за това. Може да се подрява с тях. Но хората, дето са под сирийски контрол, Асад режим, това всичко се контролира от държавна сигурност. Нали, няма тази възможност. Също така, хората, дето живеят в района на опозицията, те са обкръжени, нали, от групировка на Асад режим и не може да стига помощта за тях. Сега казвате, че там има 11 000 семейства, дето са пуснали домовете си или бяха разрушени домовете си и живеят навън. Нямат с какво да се хранят, нямат с какво да обличат. И това в това студено време. Звучи много страшно. Надяваме се на помощ по друг начин. Надяваме се. Да.
Надявам. Благодаря ви много. Ще следим темата и с ваша помощ. Благодаря. И аз ви благодаря за поканата. Благодаря. И на Балканите президентът на Сърбия Александър Вучич взе решение за организирано разширяване на специалните сили на сръбските въоръжени сили. Възможно ли са спокойни отношения с Косово? Вижте в интервюто на Николай Кръстев. В момента е много комплексна политическата ситуация, защото на масата е така нареченото френско-германско предложение и обединеното предложение на Европейския съюз и Съединените щати по въпроса за преразглеждането на отношенията между Белград и Прищина. Това е и новата рамка за преговори, която напълно промени политическата ситуация в Сърбия. Неотдавна имахме и много разгорещени дебати в скупщината. Обръщението на президента на Сърбия и на опозицията, която не беше във възторг от казаното от него, тъй като това би довело до значителна промяна в политиката на Сърбия спрямо статута на Косово. Какво ще стане с френско-германското предложение? Дали Белград може да го приеме? По принцип, президентът на Сърбия прие предложението, каза, че това е добра основа и допълни, че Сърбия е зависима, защото са предложени конкретни санкции, ако не приеме това предложение. Санкциите се отнасят до по-нататъчното присъединяване на Сърбия към Европейския съюз, до прекъсване на нови инвестиции, а също и възможност за изтегляне на съществуващите инвестиции. За Сърбия това е голяма заплаха. Да вземем само за пример Германия, в чието компании работят над 100 000 души, което значи 100 000 семейства. В тази икономическа верига много повече семейства зависят от добрия статут и стабилното съществуване, предлагани от чуждестранните предприятия. В този случай аз мисля, че Сърбия няма друг избор, освен да приеме предложението. Разбира се, това е един комплексен процес от договаряния, как ще изглежда накрая текста на споразумението. От друга страна, тук е и Прищина. Затова се надявам, че ще се стигне до един компромисен текст, който ще бъде приемлив и за Белград, и за Прищина, което ще означава напълно нови отношения. Какви рискове има господин Сурлич, ако Белград и Прищина не приемат френско-германското предложение? Има доста рискове. Първият риск е, че този регион остава трайно в управлението на конфликти, че имаме в действие замразени конфликти. И въпросът е само как ще ги размразим. Особено с войната в Украйна, ние имаме сега повече заинтересовани страни, които могат да използват и Белград, и Прищина като разменна монета и да доказват силата си на Балканите. И разбира се, като нямате мир, нямате и стабилност. Дълги години ние се изправяме пред много унищожителни демографски показатели. Скорошното преброяване в Сърбия показа, че през изтеклия период към 100 000 са я напуснали, ставайки дума само за млади и образовани хора. Подобна е ситуацията в Косово, така че тази тенденция само ще расте, ако не се стигне до споразумение. И накрая, отсъствие на каквато и да е перспектива преди всичко за членство в Европейския съюз. Нито Белград, нито Прищина могат да се надяват на това, ако няма споразумение. А отсъствието на европейска перспектива значи стагнация, значи икономическо и всякакво друго неразвитие в този регион. Как мислите, дали Сърбия ще признае независимостта на Косово? Аз не бих казал, че ще се стигне до каквото и да е формално признание на независимостта на Косово. Идеята не е политиците сега да приемат някаква опция и това да значи внос на политическа нестабилност. Съществуват много силни гласове и срещу споразумението, и срещу признаването на Косово. Един по-конструктивен подход би довел до две конкретни цели. Първата е да се позволи автономия за сърбите в Косово. Те да имат своя култура, да имат автономия по отношение на здравната защита, образованието, развитие и планиране на развитието на градовете и селата им. От друга страна, трябва да се отблокира членството на Косово в някои международни организации. Вече
сме свидетели на кампания за членство в Съвета на Европа. Вярвам, че могат да се намерят и други международни организации, където членството на Косово ще бъде приемливо в бъдеще, със съгласието на Белград. Господин Сурлич, президента на Сърбия, господин Александър Вучич, каза, че може да подаде оставка от поста си. Колко реално е това? Той каза, че две червени линии за него са членството на Косово в ООН и формалното признаване на независимостта на Косово. В този контекст, ако се стигне до такова условие, той знае какво трябва да направи. Той би си подал оставката и ще спечели известно време. Но отново е въпрос колко дълго всъщност ще е това време. Мисля, че вече е само няколко месеца. Не вярвам, че политически ще се оттегли трайно. Той би си купил определено време. Ще започне тенденция към затихване на международния натиск и евентуално изборите в някои от западните страни може да удължат решението. Сега е съвсем ясно, че и Съединените щати, и Европейския съюз, особено с водещата роля на Германия, имат много активна кампания и присъствие и в Белград, и в Прищина, с ясното намерение да се стигне до определено решение. Навършва се една година от руската инвазия в Украина. Как тя влияе върху стабилността на Западните Балкани и отношенията между Белград и Прищина? Със сигурност войната в Украина напълно промени контекста, защото всички страни, не само Белград и Прищина, а територията на бивша Югославия, която упомни войната, имат желанието да представят разказа за руско-украинския сблъсък по същия начин, както беше в миналото. Съответно, да представят себе си като жертви и за съжаление ние виждаме общественото мнение, че и сърби, и албанци, техните представители всъщност, са в роля на украинци или руснаци като агресори или като онези, които страдат от агресията. Мисля, че войната в Украина промени два много важни въпроса. Първо, отношението на Европейския съюз и Съединените щати. Мисля, че за тях в този момент е немислимо и Сърбия, и Косово да бъдат членки на Европейския съюз, отделно да не бъдат членки на НАТО. Втория въпрос, който смятам, че значително се промени, е, че ексцесиите не са нещо, което може да се толерира. Защото е очевидно, че една малка несдържаност, например в Северно Косово, може много лесно да прерасне в открит конфликт. Затова някакво политическо трайно споразумение трябва да има. Европейският съюз тегли една нова линия на желязна завеса, като иска и сърбите, и албанците, съответно и Белград, и Прищина, да са от една страна. Година след началото на войната в Украина използва много повече боеприпаси, отколкото НАТО успява да произвежда. Когато доставките на оръжие за фронта не стигат, цивилните украинци мобилизират уменията си в полза на редовната армия. За новата бойна техника, в която доброволците вграждат идеи, решения и материали втора употреба, разказва Милен Атанасов. До преди година това са били обикновени железарски работилници, складове за скрап и автосервизи. Но с напредването на войната вече запълват липсите на техника и оръжие за редовната армия. В тежката ситуация, която заплашва страната им, украинците са наясно, че трябва да взимат дръзки и неочаквани решения. Сражаваме се, като използваме нови партизански тактики. Така ни дойде идеята за създаване на тази военна машина. Унищожихме руска ракетна система «Град», взехме цеви от нея и започнахме да сглобяваме платформата. 30-годишният камион, върху който е монтирана самоделната система за сваляне на дронове, бързо се доказва в полеви условия. Военните го предпочитат заради високата му проходимост, късата база и здравата карусерия, която е добра основа за изстрелването на снаряди. Далекобойните оръдия могат да свалят цели на 6000 метра и противодействат ефективно на дроновете камикадзе. Самоделната бойна техника се сглобява от доброволци, недалеч от индустриалния град Кривой Рог. Преди войната имах свой бизнес в окупираната сега от руснаците територия. Държах сервиз за ремонт на автомобили. Работата не е нова за мен. Правя това, с което съм свикнал.
В железарската работилница цивилни автомонтьори са създали и специален модел военни бъгита. Сръчните доброволци са произвели десетки леки превозни средства, които позволяват на военните да се придвижват бързо през пресечен терен и да обстрелват тежката вражеска техника с преносими противотанкови ракетни системи. Ще продължаваме да вършим това, докато има нужда от нас. Докато военните искат нашите коли, ще ги сглобяваме. Тъй като всички сме доброволци и никой от нас не взема пари за труда си, ние се гордеем с работата си. Вероятно, тази гордост ни помага да продължаваме напред. 450 км по-далеч на северозапад автомонтьори от Киев превръщат стари коли във военни возила с подсилена конструкция. Антон Саненко координира работата на доброволците в един от сервизите в украинската столица. Тук пристигат автомобили като дарения от различни райони. Всъщност това са цивилни коли, използвани от земеделци. Понякога в колите, които идват тук, ние намираме парчета от дърва за огрев или оборска тор. Тогава разбираме, че някой фермер е дарил колата си на въоръжените сили и тя идва направо от полето, за да помогне на нашата армия. След сръчната намеса на механиците и автобояджиите, учуканите пикапи и старите джипове получават нова роля. Те, разбира се, не са предпочитаните от войниците нови блиндирани возила, но все пак са готови да служат вярно и да оправдаят по свой начин вечния израз на война като на война. Джон Малкович вече е в България. Два дни преди да го видим в дългоочаквания спектакъл в самотата на Памуковите полета, няколко думи от него. Постановката, която ще представим пред българите, ще покаже какво е влиянието на неизразените желания, тези, които сякаш не можеш да оползотвориш, не можеш или нямаш право да изразиш. Това е поглед върху цената на желанията, които човек не може да изживее. Бъдете внимателни с желанията си, особено днес. Желая ви приятна вечер. Довиждане до утре.